moments when two hearts are kept. Fuck this shit. Искам на Джака. Брат, какво е това? Друга 50 хиляди, така че. 50 хиляди? Чест на общо. Да, целият. А, целият. Брат, това е факен. Не, Чармърс, само Чармърс това толкова. Никой не може да го критикува. Що да фъка всеки, който критикува това, брат, е по-красиво от мене. Тоест е доста грозно, но все пак. А, да, виждам. Чакай, те не знаят, че съм тук. Чакай, спри. Не, ме, Тони, защо? Чакай, не гибате, те не знаят, че съм тук. Добре. Стой. Окей, изи. Нямам те идея, не тежко. А, оцелиха ме! Това е инстант карма. А, инстант кармата, брат. Самата музика ме кефи на Orange Justice. Една от малкото музики, които ме кефят в Fortnite. Не толкова танца, колкото музиката. Ти чуваш ли какво каза Чефо? Аз нищо не чувам, брат. И аз не чувам. По Дискорд! Е, пак не сте. Чук само Дискорд, човек. Ай, бич, Дискорд! Не, сега ще кажа, виж как чуваш. Ай, Дискорд! Да, точно, брат. Мисля, че обвинява Дискорд. Нещо такова е. Най-вероятно. Щом толкова е достъп го каза. Сигурен ли си? Пак не го чувам, брат. В момента майче се говори просто много тихо. Майна, едва ще го изрежи, ще го сложа във видео да му покажа колко ме е зле микрофона, да не обвинява да стоя. Не ми покажа. Ей! Батко, сте звуки, ме бачи, че е си. Брат, не ма знаят! Май, кога вписа топи! Вътре, чеф! То го убих! Чеф, убих! И то го убих. Уизър, сори, брата, ма трябваш да добър... Брат, тия пичове са сляпи, аз се скрих, човек, те не могат да ма видят. Аз не могат. Ей, го, Не си зай, пуси! Вие са бият с кипа! What?! Вие са бият с кипа! Аз го бях с кипа! Уиза, пак се скри вътре! Как си спомпай, пичага? Абе, брат! Ти се баваш с мен! Как си спомп? Къде има помп? Как си спомп? А! Шинг! А! Микрофончо! А! Да, знам. Оооо, найс. What the fuck, бе? Брат, той дори не се обърна. Ай, ти сваките дефолти, брат. Да. Това пича дори не се обърна. И то дур. Някакъв. Една цука, там. Той няма нищо, what the fuck. Оре, те нямат оръжия. Те къде са били цялата игра, бе? Аро, обясни ми модът, бе. Ама тука. Какво си иски по мене, бе, брат? Аре, убийте ги, моля, бе.
Всички стреляха по мен, брат. Бигу, бигу! Хилва го, хилва го, хилва го, Тони! Бич, what the fuck! Тони, брат, си, брат, спаси ма. Майко, обичам се, брат. Те всички фуизера, брат. Това ми. Не, и аз се махни от колата за малко, отново. Стой така! Какво? Не, не, не спри да действиш, просто се движи. Движи се, скачи и това прави, брат. И я отиди на... Отиди на гейзера, отиди на гейзера, отиди на гейзера. Ей! Брат, няма се, изведи някакво оръжие. Брат, изглежда се, но си е забучил това, което държи в гъза. Ей! Оле, нямаш ни идея колко тъпо изглеждаш. Нямаш ни идея колко тъпо изглеждаш. Сега ще му покажеш след това. Я не използвай никакво оръжие. Еквипни миницата, еквипни миницата. Брат, изглежда се, но се натичаш като Наруто. Сети ли се? Тя двамата основи помпи, брат, не мога да ме оцелят. Брат, ми зерни. Аз все още играя на Айнграда, е двием, брат. What? What? Брат! Са се учи! What the fuck, what the fuck, what the fuck? Човек, играя нормална игра и нещо стана и със чешо влязо в крест. Уизър, брат! Ало, Уизър е педерас долен! Ай, спри са, аз го ми... Това ти педераса! Тя в това направи, бе, защо ти дох в креатив? Чуд беше в пачета, даже не знаех, че ще дойдем. Дай ми се те, брат! Майна, чефа ми прецака! Чефа ми прецака игра с 10 кило. Нищо не чум от него, бе! Бах ти тъпия микрофон, брат! Зай си в микрофон! Bitches they used to lag, nah fuck hoes and I don't got a condom, my shirt got a brand new tag, cause now every check that I get got a comma, hey yo. I'm making a break, girl, I'm me a chick, she driving me crazy, and now that I'm rich and now out of shit, she wanna have babies. I ain't gonna lie, I won't even try, I'm whipping Mercedes. I'm fucking a Bentley, I'm with my whole Wendy, yeah that is my lady.